Не знам ако можеш, ако можеш да снимаш вътре, в какво състояние са, ако не да го пусна малко напред. Добре, за клипа поне ще не сложи ръкавица. Значи гледай сега, тя свинята почивен ден няма, тя са свинят цял живот. Имали сме разправия с един клиент. Вие сте искали да ми откраднете катализатора. Викам, а то катализатор струва 70 лева. Да. Човек си е купил мотор и си мисли, че е здрав, разбираш. Това между другото не е нагласено с този човек. Не бе, как да е нагласено? Добър ден, добър ден! Днес ще е едно малко по-различно видео. На гости ще отида при Иван Ванов. Затрупан е от коли. Просто ме покани да дойда един ден при него, да покажем как стои въпроса с сервиза, как поръча части, какви коли прави. Въобще всичко свързано с майсторите, с частите, с клиентите. Един ден при него и така мисля да кръста видеото. Но сега ще видят. Той само ме видя, че идвам. Оговорихме се за днес за 1 часа. И вече ето. Приготвил съм му микрофон. И сега ще го видим. Ето пак с телефона. Как е работния ден днес? Що? А? Що? Те не видиш. Пак е слабе, батко. Някъде да се чува. Е, малко ни скърца вратата, но някой да смажи. Абе, аз идвах при тебе, сега ти идеш при мен. Да. Ба, няма много яка маса. Днеска имаш много работа, а? Е, пък като всеки ден. А? Да. Ма поне си усмихнат. Аз когато имам много работа съм спечен, но той е усмихнат. Кафенце има ли? Има всичко, батко, е как? 3 в 1. 3 в 1, айде. Мога да почерпа 3 в 1, защото капсули май няма вече. Количка такива работи също. Не, само едно 3 в 1. Сигурен си? Да. Уиски? Не, кафе машинка, браво, браво. Тук е таблото с задачите, ключовете. Тие са половината. Действаме малко студено, гадно времето обаче. Да, развали се изведнъж. Спирам само да се видим по-лично и после пак ще пуснем камерите. Да. Епа, вътре е на масата, блока всичко и сега го действаме. Ние не можем да се видим с него. Да. Телефона постоянно му звъни, сега ще влезем в сервиза, ще ви покажем как. Евентуално да. Вече му е дошъл ли да мислим, а? Какво правим сега тук? Ами, първо, всичките се обаждат по телефона, нали се? Така. Добър ден, това е онова. Съжалявам, че не мога дигаме, но стопаме този телефон си тук, вътре и затова... Той ти е служебния или личния? Не, то е служебния. Ага. И поради тази цел на 90% не мога да отговорим. Е. Затова казвам пак на всички, като има нещо, пишете на Viber, то Viber тук си излиза, разбираш. И ако случайно нещо излезне, винаги има непрочетени. Тук нямам интернет connection, сега не знам що. Пак нещо се е случило. Та след като ни изпратите, примерно, нещо се случи с интернета, няма значение. Нищо, случва за такива проблеми. А сега ще пуснем интернета, не? Тук ти е таблото записани, всички коли за напред. Да. За 29 април имаш. Да, и то тези паузи са там, за да може да се направят колите, които са вече в сервиза. Да, защото изостанахме малко с графика, лични проблеми, с служебни и тем подобни. Нали се сеща, че хора без проблеми няма. Така е, да. И никой не ти е в къщата, никой не ти е в гаража, в сервиза. И по-добре. Да. Примерно, този човек е изпратил номера на талона си. Така и иска да обслужване масло, филтри, ангренаж. Каква е колата ВАК? Колата Volkswagen Golf. Да. Значи и аз изпращам запитване до доставчиците ни за части, колко би струвало всичко това. И те ми го правят като оферта. 5-9-1 офертата, примерно. Така, и сега гледам всички части, нали? За какво се случва, какво се... Подбираш ли всяка една марка, всяка една част в различна марка? Ако нещо не ти харесва, примерно някаква марка. Ами да, значи първо се консултираме с клиента, с оригинални части ли се прави с aftermarket. И ако е така, примерно, ай ще дадем пример с голфчето вътре. Сме направили две оферти, една с оригинални части и една с aftermarket и човека решава да е с оригинални части. И след като прегледам офертата на доставчика, изготвям наша с включен труд, изпращаме я на клиента и се разбираме с него за дата, която да докара колата. И момчето с голфа, който е вътре, сме се разбрали всичко, цена, какво да направим, правете с оригинални вериги обтегачи, окей. И всичко почваме... има черно на бял. Да, благодаря, подобно някакъв срок, някои от оригиналните неща с 2 дена срок на доставка, така че евентуално вторник ще е готова колата. Днеска е вторник, но нямаме веришка за маслената помпа и днес трябва да я доставят. Писали на клиента, че... И евентуално ще дойде утре. И днеска сме комуникирали с човека, здравейте, работим по колата, утре евентуално ще е готова. Окей, благодаря и поздрави. Това е, нали, ако има някакъв проблем с колата, с нещо, това е, нали, нормално обслужване, което е малко по-бързо, се случват нещата, но има, Саше, виж, неща, които... Само тежки.
случай. Са тежки и малко тегава работата да, а случвало ли да се спазиш някой срок. Да, случвало ли се някой да ти докара кола вече започната от някой друг и недовършена? Да, има ето, но разглобени с примерно диагноза, която те не искат да правят, примерно за мотор. Ага. И те казват, ние този ремонт няма да го правим, купуй си друг двигател да го сменим или така или иначе. И вече идва при нас, има един мел вътре бял, ще ти покажа. Той е дошъл с диагноза за ковал мотор. Аз му казах тройка дизел. И човек казва да купуваме друг мотор да го сменяваме или колко пари ще струва направата на това. Викам, човек няма как да ти кажа колко пари ще струва, като не знам какво му е. Той не се върти, ама после е чупил. И затова първо трябва да сваляме мотора и да видим какво се случва, нали така? Да. А, така. Ще да взема за ключа да заключваме, защото не се знае. Добре, знае ли се? Еба, сега все пак пред гаража е пълно и предния път като идвах беше пълно. Опа, тук има зазъмнени стъкла, някой газарче. Това е Ягуара, който чакаме още някои части. За него инструмент за зацепване, принцип, защото е скъпен инструмент, 1000 лева, не се знае дали ще правим такъв и ще го вземем под найем за 200 лева за един ден. Смяхтай. Да, така, това е едно авеншище, вътре му е мотора, сега ще го видиш за обслужване. Да, щом е дигната предницата, 100%. Да, колата е за обслужване. За обслужване толкова се разговях. Е, сега ще видиш. Добре, само вътре знам, че слушате силна музика, нали може да спре? Не, не. Те може би ще хапат. Радио веселиме, няма ли? А, не, тук се работи, а тишина. Здравейте. Ева ги тигрите, даже се готви, бе. А, браво, бе. Какво става тук, беш? Охо, чакай. А? Охо! Кюфтенца. Първо да почнем с мотора на Тойотата, нали така? Това беше интересен, че е за обслужване. Така, его на мотора на Тойотата, BMW мотор. BMW, ага. 47. Та, веришките е ясно. Всичко е свалено, нали? И картера се сваля, за да се погледнат лагерите. И този лагер вече е тръгнал. Да, ето. Еш вече се е излъскал. Това е основен лагер. Това от какво се получава най-често? Ами от километри. А от правилно масло? Ако обслужена по спецификации на производителите, те нали сещаш, че ценови ги сменят на по 30 000, което е безумно според мене. И затова се получава тия работа. Особено в България. Те си го дават на 250 майк пеше за този мотор, че се сменят и лагерите. Има ли разлика зимата и лятото, като се кара колата? Какво да има разлика? Маслото е важно, нали знаеш? За различните температурни диапазони си има различно масло. Не може да му сложиш 10-40 у Сибир там, че ще стане грес. Да. Та. И, за съжаление, на тая Тойота трябва да изменим и маховика, защото е много зле. И ти викаш за обслужване, па батко, как кутията долу съединител, а долу ангренажа от тази страна. Няма как да се случат нещата. Колко пари за едно такова обслужване? Като труд на тази кола е около 2000 лева е труда. Развиш това всичкото, да го свалиш, да го направиш, да го върнеш обратно. А на колко километър трябва да се прави точно такова? Тази на около 200-250. Специално за този мотор, нали? Да. Вече всеки един друг мотор си има. Този вече е дошъл от друга диагноза, от друг сервис. Ами те само са диагностицирали, че мотора е счупен. Сега ще видим какво е счупено. Клиента както си е карал на магистралата, така ударил контра. Ударил е спирачки и се е случило нещо, не знам какво се е случило. Операция му правите. Да, и трябва да извадим мотора. Всичко е почти разоборудвано, за да се спали, за да мога да отворим отдолу да видим какво се случва. Това е... Добре, за клипа поне що не сложи ръкавица. Той не иска, бе. А? Не иска, бе. Ето го, бе. Ето го. Поне ето за клипа трябваше да сложиш ръкавица. Ето го, бе. Да, да. Значи, гледай сега, тя свинята почивен ден няма. Тя си свинят цял живот. Ето го. Пак обувките си носи, нали? Гащеризон не иска да носи, не знам що. Сигурно да за авторитет. Това е голфчето. GTI. Където чакате веригата. GTI, който чакаме, да, само тая верига за масената помпа. Ето тази, защото я нямаме. И сега ще почисти картер масена помпа. Това е това. И това са му, нали, частите. Еш какво ремъче има това? Виждаваш ли такова? Не. Това знаеш за кого? Не. Това е за водната помпа. Водната помпа се намира... Я спусни тая кола. И тук интересна е, нали? Добре. Ето оригинални части. Значи тия периферията си е ина, са рокта отвънка ина. Става просто, че частите, които са вътре в ангренажното задвижване, всичко е оригинално. Между другото, той е с двигателът като на Golf R, между другото. С два реда инжектори. Едните са директно впръскване. Едните са на колектора, а другите са... Еми, малко бензинец, да. Ще го почистиме. Ага, с стотичка караме. Не знам. На какво ти мириш? На червено ми би. На червено. Така. Ето е сега прословутата водна помпа. Виж къде се намира. Тук е колектора. И това е водната помпа с термостат. Така е стои ремъка? Този ремъка тук стои ето тук. Ага. Отдолу по толка. Пак дай едно Т30 да го откача. Е така движение. И това долу горе се случва. Пак па я се разгубя за едно такова. Ами да, само. Значи сега доста неща се свалят, защото
трябва да се направи да се смени всичко като хората, разбираш. Само можеше да не се сваля картера и масената помпа и това, и да се смени... Само маслото. Само тия вериги. Да. Само тия вериги, да. И тук има още едно, сега се го завреля на баба си обезеца. Това съм го отбил чаргомахот. Ама нека е сега за такова. Не, тук има наболче някъде. Ето го, Любчо не е подготвил нещата. Абсолютно много е гадно и е наблъсквано всичко. Това бол ще го превърича от капака на помпата. Ама нещо не мога да се оправим с инструментите тук, защото... Какво ти трябва ми? Аз ще ти кажа къде е кой. Е, там ми е гедорчето, може да се работи. Та, вие теремате къде, защото... Задължително се сменя това, нали? Еми, трябва да сме нивоната помпа, то... То трябва да го махнеш него, че е сменя водното. Да, има едно болчето, което... Със сигнална пипане, да бе. И е доста затегнато. Ето, за 6 мм болче. Той ти е бекстейнто. Ядраш това? Ти е бекстейнто. Също бекстейнто, кой се трябва? Малко неподготвени да покажем за какво се случва, ама винаги за тази помпа сме имали... Айде, де. Метеорово си сигна. Ма не виждаме, брат. Е, това е предпазния капак на помпата, на ремъчето и ето го ремъчето. Много странно, водната помпа къде е по средата в нищото. Да. Защо е там мамка му, гле? Ами, защото не са намерили место отпред. Да, за първи път виждам наистина. То с какво? С някакъв допълнителен вал ли се захранва тая? Е, да, тя там има, ето, виждаш го вала, който е от балансиращия вал на мотора. Тук отгоре някъде, даже не от балансиращия, а отгоре от някакъв вал. Казвам, че с такъв мотор не съм разглавал отвътре, ага. Този точно. Такъв съм приел само главата, защото той с променливия тук лифт. Виеш ли на гърбиците на вала с тия клапани? Не знам колко се бива в видеото, но е бая сложно. Ами то не е сложно, бате, ама че има много, много такива пластмаски и нещица, които трябва да не се чупат, разбираш, да. Като го събереш, после да, си, да не се познава и да... Трябва да имаш условия. Еми да, и то кабел сега, примерно, някъде където седи така, не мога да оставиш тръбичката откачена, защото тя се жули и ще протече, разбираш. Аз имах такъв проблем с една тройка на климатичния радиатор. Да. Жули, айде, три пъти сменям тръбичка. Та, така, какво кифтет ли че? Затова сме заработили. Та, сега ще ходим да търсиме части. Това е двигател второ потреба, не батко? Колегата си прави поставка много интересна за болтове. Да, защото с различна дължина. И да не ги объркаш. Особено тия малките почти един няма еднакъв. Вижте как ги рисуват. Цак, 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 цак. Браво. Та, това е от оня Мерцедес вънка ML-а, от мака дизела. Намерихме друг блок, защото на неговия едната риза беше доста потънала и надуваше, така и ни... не се не е някой да, да направи да ни даде гаранция. Намерихме друг блок и сега го отваряме да видим какво се случва отдолу в лагери. Добре, как стои въпросът, примерно като е друг блока с документалната част? Има си документи тази кола и... И после трябва да се ходи задължително в кат. Ами или препродаване, или после да отида да си я регистрира. Зависи ако му е колата писана без номер на мотора. Да, обаче единствено трябва да отговаря кода на мотора, така знам аз, нали? Трябва да отговаря кода на мотора с това, който го слагаш, за да не ходиш на технотест. Иначе ако кода на мотора същия, само номера е различен, с документа, с който си купил. С копия от голям талон, отиваш в кат и договор за продажа. А ти ли се занимаваш това нещо? Смисъл, не. Той човека си намери блока или? Аз съм го намерил блока, нали? Да. За документа естествено ще му съдействам да. Не, защото тези неща са важни, някои хора много държат на това нещо. Ами дай то така трябва да бъде, по принцип. Да. Еми страх е, да. Та, или се издава документ за номер, документ за блок без номер и отиваш в кат и го регистрираш без номер на мотора. Да. Колко време продължава един такъв ремонт, смяна на блок? Около повече от 10 дена работни. Повече от 10 дена работни. Специално на този мотор, като всичко е разглобено на съставните му части. Те другите части не са тук, защото сме го разглобили отдавна, защото търсихме много време блок. И така. И да. Много е гадно, като ти докарат някаква кола, като няма части за нея. И колата трябва да стои при тебе, нали? Повечето няма части, това, който го... Пълно е с болчета. Може би тази страна да има някъде. Това е допълнителен картер ли? Еми това е моя петата. Това му е петата на мотора с цялото. Те му викат, как всеки му вика различно, голен картер, това не знам, но това си е петата на блока, вижте клагерите, където са вътре. Да. Долу-горе, за тия, къде ги гледахме днес, е това. Имаме един друг интересен тук сега, къде ви дефи. Давай да ходим. Един, къде му правих видео. Обаче за него не остана слънчев ден, защото беше неплануван. Това BMW? Да, това BMW както е карал по магистралата, така нещо се е случило. И му снимахме видео, нали? Само да не влезне вода. Той без това ще го вадим, ете. Да. Нещо се е случило с долната верига, защото горната верига е здрава. Ще влезне вода тук вътре. Не е окей. Ако искаш да твори. Не, ти ние така и така ще го вадим, ще го изчистиме. Става просто, че нещо се е случило долу с веришката. Виж, горната е здрава. А за направо блокира от кале?
Еми то не е, то мотора се върти и ударива клапани. Пак е добре, защото ще се размине може би само с ремонт на главата и нова верига, защото при това скъсване гаранция ударила. И тук са, имаш други коли за обслужване или? Ами тази е за мотора, да. Той чакаме частите, го говорихме. Да. Този е оня прословутия от клипа, който клиента си купи мотор втора употреба от Англия или не знам къде е. И казваше, от работеща кола съм го взел, видел съм го да пали. Няма да отвори. Не знам, ако можеш, ако можеш да снимаш вътре валовете в какво състояние са, ако не да го пусна малко напред. Не. Виждам. А? Виждам, ужас. Това мотор ми се струва, че скоро не се е въртел. Да, и единият му цилиндър е пълен с ръжда. Не знам дали се види, няма се види. И сега има два мотора, стария неговия, този втората употреба, където е купил, от който нищо не става. Колко пари го е купил, колко пари са бутва? Нямам си на идея, не ги питам, като си купуват си е техна работа. И този ни го е докарал оня ден. И сега ще видиме. Какъв двигател е това? Това е 2.2 дизел. И сега той даже днес се обажда, какво става? Викам, значи след като и дойде реда, нали се, че тя си е прескочила реда, няма как да я вкарам сега да изкараме. А сърдят ли се хората? Ами сърдят се, няма как да се не сърдят. Някои се сърдят с право, някои от незнание. И няма как да не се сърдиш, нали сещаш, бачи, ти си закарал колата на сервис и очакваш да си я вземат. И има тук, имаме една така А3, която е по наша вина тук. Мога ти разкажем даже историята й. И за това на момчето за този ремонт, който ще го направим сега, няма да му струва нищо. Аз исках да дойда от сутринта, примерно да изкарам цял ден с теб и да те снимам, да видим някой проблем като имаш, как го решаваш. Па то проблем има нон-стоп. Да. Е, сега примерно чакаме да видим каквото се случи с... Ето гарнитура за картера, веригата за масената помпа и гарнитурата капака на горния капак. Са гениал. Да, и получавам са отговор момент и аз са чакам, разбираш? Да. Ето има даже са клиент, който съм бил забравил и ми се обадил да е по телефона. Ето, Mercedes V222. Добър ден, какво трябва да, за тази рама? Това е било на 11, на 10 марта е било. Да. Това е било преди 20 дена, бате. Обслужване на мотор и скоростната кутия ми е отговорено на 11-ти, предполагам, не знам кога се води. Пропусто обаждане има, няма как да се дигне, защото не сещаш, че да. Тук на това няма как да се разберем. И днеска говорих по телефона и сега ще видя дали за тази рама въобще имаме направена оферта, защото трябва да сме я направили, разбираш ли? 501 и сега трябва да я търсиме. Идват ли хора на адреса само и само да те видят? Идва. Да. Няма интернет сега. Да. Ето е още един проблем, който... Да, човек, тук копаят нещо отвънка нон-стоп, разбираш ли, и нон-стоп се прецаква интернет. Това е доста голям проблем. Ама какво да правим? Пускам от телефона и така. За аудито, миналата година човека дойде с проблем, че пари трябва. Въртеше... Дизел. Дизел, двойка. Дизел, БКД мотор. Беше от ребот да правят мотора. Проверихме дюзит, всичко наред, това. Те така пари. Тикам, сваляме глава, викам, тук за мен има крива биела. То се оказа, че по главата нещо не е направено. Имаше крив клапан. Буталото едното май беше парченце, нямаше от него. Той блока му стария още там. И му казах на пича, бате, имам такъв двигател, който не знам в какво състояние. Разбираш, взел съм го от кола, къде е дал, най-моята черната, къде е дал, най пич да си обръща волана. Тя бях взел за донор за волан. И викам, този двигател, ако искаш, ще го продам, ще го сложиме, вместо да правиме то. Да. Той пича, окей, няма проблем. Сложихме му двигателя, запали колата, всичко пали, супер, върви. И след два дена вика, абе, 2-3 дена. А Иванка, тази кола, като че ли губи вода и много пуши бело, вика. Викам, че тук се тестваш, загрява се, обеззаружаваш всичко. Да, да, викам, добре, докаря. Докаря, истина, тя мирише на антифриз. Викам, все пак аз не съм знал какво има от този мотор. Здрав, разглавяме, свалям колектора, у първите два смукателни порта, водичка, викам, ясно. И това е мотор. И тази глава е спукана. И от неговия мотор обаче, предишните хора са сложили нова глава. И незнайно, що не е направена като хората, не е си не идея. И взехме главата от неговия мотор и съм я пратил да я правят. И там ме забавиха, нали, примерно, доста време с нея. Обаче главата му е направена вътре, колата е тука, тия дни сега сме малко повече момчета. Ще я вкарам, ще смениме главата на момчето и ще я вземе колата и няма да ми дава нищо за тази работа. Виж, сега все пак аз съм оправил. Едно разгубяване, сгубяване, правене на глава, всичко за твоя скъпо. Еми да, сега човек си е купил мотор и си мисли, че е здрав, разбираш. Аз откъде да знам, че този мотор ще е, като никога не съм го чувал да работи. И така, те много, ама много, много от моторите втора употреба, къде ги купуват, са така. Обаче тук в случая е, че примерно, той хубаво, ако го е взел от друго место, аз ще кажа, мен не ме интересува, бате,
ти какво си ми докарал, това съм ти служил, поне трудът си платиш. Нали сещаш? Да. И хубаво, той си върне този мотор, там те ще му дадат друг. Да, но този труд трябва да го плати и консумативи това, защото то не е само това. А сега в случая човека няма да го плати това нещо. А има ли моменти, примерно, когато нещо не се получава, клиентите агресират? В смисъл нервничат, не агресират, е по-скоро нервничат. Има са случаи, да, имали сме разправия с един клиент покрай нова година, защото така и не се разбрахме, може би и грешката е и наша. Беше с едно Рено Лагуна, изпратиха ни го от радиал център. Таратана. И беше светнал за турбо, беше дошъл. Страшно много омаслено беше турбото, с голям луфт. И пращам го аз на... Еш чива количка нещо? Може да. Пращам го аз турбото на... На сервиз? На сервиз, да, работя с един много точен пич. Аз го казах и миналия път. Киро, не знам как му се забран, как му се водеше. С фирмата. Фирмата, ама там в коментарите, кой искаше пише да пита за него. Страшно много съм доволен. И той ми вика, батко, тази турбина отишла от прегряване. Развириш ли? Вижте DPF-а, катализатора в какво състояние се развириш ли? ДМХ е запушено и да. Да. Затова се щупива и се щупи пак. Mm-hmm. За да има гаранция тази турбина, трябва или да ги смените с нови, или да ги махнете, развириш. И аз имам цялата комуникация с клиента, нали? И да, от цялата тази ситуация съм пропуснал да му кажем, ние говорим за DPF, разбираш, да. Но той катализатор е преди DPF. Така. Да. И следователно се маха всичко, разбираш. Прие офертата, не се съгласи, нали, да купува нов, прие офертата за махане на това, онова. DPF-а. Да. И обаче трябва да се махне катализатора и може би не е споменавано, защото по всеки модели разсъждение, нали, сеща, че той е преди DPF-а, трябва и той така да се запуши. И тогава стана, ама той катализатора ми, тази кола няма да е екологична, това онова, викам, добре, де, окей, тогава трябва да го смениме с нов. Не, върнете си ми стария. Добре, бе, хубаво, викам, ние стария не мога го върнем, защото ето го там, е щупен от турбичка отзаде. Вие сте искали да ми откраднете катализатора. Викам, бат, то катализатор струва 70 лева, разбираш, на тази кола. Мисля, ще открадна тези катализатора 70 лева. Викам, добре, окей, грешката е наша, ще ти взема друг катализатор. От друга кола, второ, трябва или нов, чисто? Чисто нов. Заместител, да. Чисто нов катализатор ще го взема, ще ти го сложа и... Да сме чисти. Да, бе. Не, взимам си колата така. Викам, че ти не можеш да вземеш колата така, на тази кола е правена турбина, това всичко има труд по нея положен, не може просто така дойш и вземеш колата, ама тя си е моя. Тигна се, викахме полиция, такова. Така ли? Да, бе. И викам, добре, тогава ще ми подпишеш протокол за какво състояние взимаш колата, че турбината е сменена, ние са белязани болтове, всичко така, че не сме ти отказали ремонт, пари никой ти не е искал до сега, за различна сума от тая, която сме говорили, не става за въпрос, разбираш ли? Той не, няма да стане, това явно си беше човека малко крив, нали? Да. И си беше наумил, че така трябва да стане, даже имаше свидетел с него, разбираш ли, човек, и той човек му вика, добре, остави хората ти направят колата. Това се случва на 24 декември. Викам, не зависи от мене. Частите ги няма, разбираш. На 24 декември малкия Любчо е седел до 6 часа вечерта с глава кола, разбираш. Което не е окей, мен не ме интересува празници, аз имам работа. Да, бе, и ти си имаш работа, ама ти има работни дни, има там срок за доставка, не зависи от нас, разбираш. Да, разбирам те напълно. И те, аз му бех поръчал катализатор, а те ми беха пратили DPF. Ага. Разбираш? И просто трябваше да върнем DPF-а да ми пратят катализатора, за да сглобиме колата. И го обясни ли му това? Да, и му показвам. Да. Частите показвам му. Мене не ме интересува това, мен си ми трябва колата. Викам, значи полицаят му вика, добре, вие така и така трябва да закарате от друг сервиз, така и така не може да направите тази колата. Хората като гледам, вика, не ви отказват да ви свършат услуга. Не са ви излагали с нещо. Да, пари искали ли са ви? Не, ми тогава вика, какъв е проблема? Оставете ги да си свършат работата, вики, ако не е това, което са разбрали, тогава вече си има. Да. Друг ред. Друг ред. Да. И разгера, разбрахме се, да остави колата. И на втори, трети ли там дойде катализатор, лично аз съм дошъл, защото нямаше друг тогава. Лично аз съм дошъл, сменил съм всичко, запалил съм колата, тествал съм я, той даже преди празните ми се извини, бехме афектирани, така, дай да свършим работа. Викам, давай мен, това ми било целта от самото начало, разбираш, защото трябва да правим тия циркове, циркове и така. И така човека си взе колата, там 5 януари ли беше, нещо такова. Плати си всичко, накара го да подпише един документ. Че се взема всичко това, което сме направили, дал съм му и фактурата от катализатора. От катализатора даже всичко, разбираш ли? Вътре ли си с тази кола или не? Значи вътре, доколкото съм платил един катализатор 500 лева, разбираш ли? Да. А нервите, които си ги минал. Да, не мога да кажа, че съм вътре, защото нали, ние за работата, която сме свършили по колата, сме взели някакви пари, но не е това, което трябва да бъде, но както и да е, важното е да стигне общо. Език, да. Та и съм му казал нещата, които сме ги правили, сега си важи гаранцията и за турбото и всичко, разбираш ли? Ако има нещо, заповядаш, никой няма да те върне.
И така, това ни беше така един много голям... Пожелавам ти да нямаш такива... И то за завършъка на годината... Но пак е свършило с добър край. Ами то винаги трябва да свършиш с някакъв край, сега, защото аз може лесно го казвам, оправи се, ама не е там, значи, защото и той си има право за него си. Ние си имаме вина, че не съм му обяснил на 90%, защото примерно не всеки разбира. Айде, те ще кажем, ти се сетиш, знаеш, ама не всеки разбира. И така, това ни беше, затова винаги трябва да се доуточняват някои неща. Имали сме дребни такива неща, които те спъват, ама то има всяка една работа, не може. Някой получил теч, това разбираш. Да, случва се такива дребни. Да, но никога не съм върнал някой с проблем, примерно и правили сме уния колата, аз му казвам, не знам, прави се, разреши. Е, да, за това съм сигурен. Няма как да се случи. И така, тегава е тази работа, какво? А добре, примерно, а как могат да се свържат с тебе хората? На Viber-а пишат? На Viber-а, на служебния телефон, ако пишат, на 100% могат да се. На личния ми номер могат да се свържат, но... Пишат ли ти в Facebook, колко пари за обслужване на гол? Те много пишат, ама аз няма как, защото ти много добре знаеш, да. Е, сега гледай, ти имаш сигурно да, и... 8 известия във Фейсбук, от преди малко не си е пипал телефона, така, месенджера... И сега месенджера, тук в Message Request, аз у спам имам много, разбираш, които няма как да ги прочита, бате. Те гледай колко са много, разбираш. Кога ще прочетеш ти това всичко? Затова, който е сериозен и иска за свърши услуга, там нарочно е посочен телефон, дори никой да не дига, един вайбър или нещо, нали, то като светне тук, като дойде... И когато е написано културно здравейте, аз имам интерес да ми направите принципно колата, да... Принципно и на нея културно здрасти, бако, какво правиш, дизел, бегачка, няма там такива простоти, аз им отговарям на всичките, някои се обаждат само и само да си говориме, ама сега не съм върнал никой, разбираш? Да. Сега всеки... Спусвам от сега, трябва да спусвам. И така, това е, записваме ги напред и казвам сега, ако някой се обади, последното е на 29 април, имаме последна кола записана, S8 за ангренаж. Може само големи мотори. Да, и на 24-ти Golf 6R за DSG за съединители. И вече другите коли са тези, които трябва да довършим, има още някои такива, едно Audi за вериги гледам, така има, разбираш? Да, тези неща... сериозни. Да. Между времено трябва да сглобим и тия, но нали, не сещаш сега тоя клиент с Мерцедеса, трябва да се реши какво се прави с тази кола, какво е щупено, докато се намера част и това, това. И тази кола сега трябва да се разглоби, свали мотора да и ако се двама, как бутате навънка, вкарвате навътре, как се оправяте вече? Бутаме как? Тук малко баирам, а? Тук малко баирам. А мислиш ли за развитие по-голямо? Да, аз днес трябваше хода да гледаме едно хале, мислим за това, точно търсим момчета, защото мислим да вземем по-голямо хале, защото тук ни е тясно. Няма къде да се паркира. Местото е хубаво, имаме двор, обаче ни е тясно като капацитет на работа, защото е са като вали вътре, не сещаш, че... Само две коли. Само две коли и това е, докато дори да няма подемник, дори да е малко сушина, има коли, които може да се правят и без подемник. Да не се дигат на подемник. Да, и така и да фанем аз нещо да правим, защото така се... А ти бачкаш ли се? Аз мисля, че ти не бачкаш. Бачкаме ето по ангренажа на Голфа. Да. Аз ще го зацепам ангренажа на Голфа. Ангренажа на Тойотата, примерно, аз пак ще я зацепа. Как ти мина един ден? Много ми е интересно. Кога идваш на работа? Кога ставаш? Кога се прибираш? Аба аз ти казвам честно, че последно време малко идвам кога станем и... Това... Малко се бех оплел от други филми, такива лични, разбираш, ама сега то всеки си има такива филми. Да, семейни проблеми. Иначе да, иначе... Ставам сутрин и идвам, кога станем. Некои път съм идвал и 8. Некои път не съм си тръгвал, стане 12 часа един, а легам тук на диванчето. Така ли? Легам на диванчето и... То поне топличко. Е, да, бати, защото бех за малко и в Надежда, и Надежда до тук, нали сещаш... Колко път имаш. Да. И то не е само колкото да седиш тук, защото сега трябва да ида да свърши още други работи. И аз си затова търсиме човек за работа специално с клиентите. А, това иска да те питам, дали ще си намеш някой, който да ти дига телефона, който да ти записва часове? Значи преди имахме такъв човек и горе-долу ми беше по-леко, разбираш? Много по-леко, по-концентриран по този начин. Да, и не бера грижа за много работи, че е свършила принтерната хартия, че тия фактури трябва да се занесат на счетоводителката, че трябва да се вадат отчети от касови апарати, че е свършило безалкохолно тук, че някой трябва да изчисти и то офис, нали сещаш? Да. Трябва да се изчисти. Това са работи, които примерно в всеки един сервис не носят пари. Да. Това е като административната работа, като разбираш и всяко едно предприятие. Дама, тази административна работа, там е резултатите, защото без частите поръчени тук и без офертите няма как да дойде кола.
Защото ти ако си бачкаш там, ти ще изкарваш повече пари, отколкото да... Еми да, аз ако бачкам там, ще си изкарвам още доста, защото ще бъде с една кола по-напред и по-напред. Разбираш? Добре, някой сега като гледа видеото, ако има желание да дойде пред тебе да работи, какви са ти условията за работа? Ами тия двете момчета са, които са, сега ще ги погледнем двете, какво могат, какво. Що е двамата... На процент ли работят? Не, на заплата са. На заплата. На заплата са и ако, примерно, се свърши някоя по-хубава работа нещо, им давам допълнително. Да. Винаги, когато сме искали пари, винаги си им давал. Търсиш ли момчета с опит или всякакви момчета може да е? По принцип повечето търси момчета с опит, защото малко или много са скъпи коли, са отговорни работите, разбираш ли? Не мога да си позволи леко и да щупи нещо, защото излиза от нашия джоб. И е малко трудно е с хората, трудно се намират. Е този тигър, някичкия, да. Той разбира добре, бачка много добре, умее да сглобява мотори сам, има увереност в себе си, работил е това, но все пак... Иска като, някой да има до него, не? Като дойде Ванка, я виж, да, защото, например, да решенията тук взимам аз. Защото утре, като се върнеш ти, ти си името на гаража отговорно за колата ти и за това как ти е свършен ремонта, разбираш? Да. Не, я ти кажа, ама не знам, той май Данчо го прави. Та, и за това, нали, когато трябва да се взимат някакви решения относно части, как да се направи нещо, винаги се допитват до мене, но примерно е човек, който мога да разчитам той да сглоби мотора сам. Което не е малко. Да. Защото, нали, се сещаш, че ако не направи нещо. А сериозни ли са? Ами да, сериозни са. Той човек, който ще бъде назначен тук на тази позиция, трябва да се постоянно гри... Постоянно тук и да ти записа на един лист, примерно на този човек се обади, тук вземи това решение, да ти даде един лист с задачи, ти като дойдеш, да му обърнеш внимание. Точно така. Е, дойде едно момиче сега, иска да почне. Момиче, ако вземеш, ще е най-добре. Точно така, от 16-ти казах, ще дойде, има интерес момичето, добре. Защото, нали, сеща тя, който иде тук, няма как да се оправи да тръгне от... Да, поне месец и половина-два задължително ще има обучение. Як... Трябва да се, да се научи кои части какви са, защото сега процедурата е следната. Тази кола идва с диагноза неясна, като Мерцедес. И ние приемаме колата без оферта, без нищо. И вече на базата на нашата диагноза трябва да му съставим оферта на човека. И вече момчето, който е разглобило колата, казва, за тази кола ще са ми нужни. Биелни, основни лагери, колянова, прави един списък и дава на човека тук този списък. И по този списък човека от офиса по рамата на колата издирва всички части, събира всички части и вече се консултира с мене, Иване, за труд на тази кола, колко часа са ни необходими, какво време и що. И казвам за тази кола толкова и събират нещата и се прави една оферта приблизителна срана. Да. Никога не му кажеш точно какво се струва. Която оферта се дава на клиента. Клиента като каже, окей, добре, поръчваме частите, тя вече има готова оферта с всичко и се поръчва частите и така. Браво. Горе-долу така трябва да са нещата и да се върват. И момиче пази хигиена. Ами по принцип да. Момичетата значи... са по-сериозни. Сега обръщам внимание тук на младите момчета на възраст от 16 до 25. Особено от 16 до 18 вие вече трябва да се ориентирани на къде ще вървите в живота. Така че бъдете малко по настоятелни и сериозни, защото живота е тегъв. Докато има мама и тате, няма проблем, но после е тегъв. Няма сериозни момчета. Абе има, обаче те сериозните хора си имат, си имат и работа и трябва да ги фанеш или от самото начало, да. Или както е Данчо, нали, бил в предишен сервиз, който се е случило нещо така, че сервиза затваряли и не се... Не ме е интересувало и не съм и питал, разбираш ли? Но човека дойде и каза, че работи на друго място, но иска да напуска, защото му стават малко парите, защото няма работа. Пробва го една седмица, бачка, казах, окей, готов, той вика, Ванка, по-рано от тогава не мога, защото трябва да си дам предизвестие. Ето, браво, да, браво. Така. А не да си фанеш чукалата и да си тръгнеш от днеска за утре и да се чуят какво правим без тебе, защото всеки един човек, няма незаменим човек, но за момента е важен. Да. Разбираш? Това е най-важното от цялата работа, да си тръгнеш с, с авторитет. Добри чувства. Да. Да, утре ще срещнете на Volkswagen, Сабора, примерно, да. Ще се гледате на криво. Винаги всеки мога да каже, бе, това не би харесва да направим нещо. Аз казвам, бе, приоро не би харесва, че цапаш, дай да. Виж, ето, малкият не мога да се разбере, си слага ръкавици, неговите си ръце цапа, не да. Цапа моите. Ама да, ама не кофти, особено за клиповете, сега ще кажат, гледай ги, тия мазните ръце. Еми то мазните ръце, значи тия, по принцип, тия двигатели, къде ги сглават по Discovery, само там ги сглават. Е, да, бе, ясно. Това няма как да опазиш от това масло, той двигател в масло, събирал кал отвън, всичко, ако ти отворим, имаше едно BMW тук човек, то не мога да видиш гайките и болтовете. Разбираш? Да. Това всичко трябва да се измие предварително и така. Стараеме се доколко е възможно да, да има някаква хигиена, защото все пак та тегава не е много приятно. Лудница обаче, наистина.
Ми, те нещата продължават, още нямаме интернет. Да. И така, нали, сещаш, че на тия трима души, четири, ти трябва да си сигурен, че ще си изкарат парите, ще им платиш осигуровки и това, онова. Защото край на месеца, като ещето водители, осигуровки, да, и трябва да остане нещо и за тебе, а не, нали, това е целта на цялата работа. Да. Но общо взето за тебе най-малко остана, нали? Ами като сметнеш, като общо дано, примерно, остават, некото да не остават, обаче па се инвестират, винаги купувам. Инструментът е сега 200 лева, примерно за наем за Ягуар. Да, то, и този инструмент няма го купа, защото такъв Ягуар няма да правя повече нещо, защото сигурно няма повече. А не можеш да вземеш някой твой колега, нямате ли така група между майсторите, къде да си помагате? Защо не направите така, бе? Има, обаче такъв инструмент няма никой. Така ли? Да. Интересно. Ето двойка дизел в този Ягуар 2017 година. Аз имам от къде го вземам, от Англия ще го вземам, абе към 700 лева струва, разбираш. За какво ти е? Ти няма го ползваш. Аз за Поршета така си купих, нали? Да, Поршета е по-масова кола. Ама е по-масова, докато това Ягуар кола ще прави такъв повече. И аз няма и да искам да правим повече, защото е много гаден за правя. Така ли? Да. И така, това е общо взето като работата. Друго, ако ти е интересно, питай. Ми, интересно ли е, частите някой обвинява ли те, примерно, че... Не си му сложил оригинални, снимаш ли? Няма как да му кажем, че съм сложил една част, не му сложим друга. Е, нали знаеш, че София така има? Е, няма как да се случи, бате, нали? Ама глес, аз носим отговорност за този двигател. Това, че съм сложил еба на част, се преебава, си е мой проблем. Uh-huh. Ти не мога да рискуваш да сложиш разлика, примерно 400-500 лева от двигателът части и да фърлиш труд за камара, време и пари в него. Разбираш, примерно на тоя Мерцедес, сега къде го гледаш осмака, разбираш, и труда на тая кола около 3500 лева. Това осмак да го извадиш, да го разтвориш целия, да го сглобиш целия, да го събереш и да го сложиш. И сега за 500 лева, примерно, ще му сложим автормаркет. Да. Не идва. Аз не бих рисковал, разбираш. Да, така, защото после пак ще го правя. После пак трябва да. Да. Друго е да го отварям поради някаква друга причина и да съм сигурен аз поне, че в себе си съм бил окей. Защото винаги могат да ти предадат и автермаркет части могат да те предадат. На аудитата, примерно, нали знаеш как се разгубят гадно броните? Да. За нещо чупило ли се? Някакви чупило ли спирало стъкло? Интересно ме. До сега не имам стъкло. Някакъв гав, който се е случил. Единствено на една кола да избутат навънка. Да избутат навън и те като са сваляли мост всичко и не са натиснали 2-3 пъти спирачката. И тя колата тук на побаира надолу 1-2-3 пъти и докато натиснат, оп, се подпре в една друга, обаче така леко бройната, разбираш ли? Тия малките не са ми казали. Аха. Намазали там, а то много малко е с една боичка. Такова дама човека си е видео, разбираш ли? Вика Ванка така и така, така и така. Викам, не знам бе човек, може. Аз нищо не казвам, разбираш ли? Виж там колко ще струва. Боята, да. Боята и ще ти преведем паричките и така. И те така, това е било. Може и да има някои такива древни, ама да не съм. Значи по-добре, като стане гаф, винаги казвайте на собствениците или на шефовете си, защото той носи отговорност за тая кола. И... Да, е, сега сутринта издавахме едно Ауди, това с пушещия мотор, да носи всичко наред. Сега сутринта си го взе клиента с ремонта, който го беха направили и пуши. Да носи сега вече, като сме му направили ние ремонта, не пуши и не харчи масло. Казанчето е било някакво за водата, бе, казанчето автермаркет, разбираш. И като при слагането, такова ушенцето му се е щупило там. И казах на малкия вържи го с копачка, казах му на клиента, покарай тук 3-4 дена да видим какво се случва с колата. Ела да я дигнем да видим за течове, да измениме маслото, защото той за 3-4 дена ще мине 2000 км, той кара много, разбираш. И ела да го дигнем и ще сменим казанчето с ново съм поръчал, нали? Защото това го щупихме без да искаме. Ако не остави, пък като дойде казанчето си я вземеш. И сменихте го. Евнет, взе си я сутринта, сега вече си, както я докараш, ще му смениме казанчето, ще му смениме маслото и така. И газ. Еми, да, случват се такива работи, няма как да не щупиш нещо. Вече. Е, да, всеки се случва. Имах един случай с една Honda, жена, анестезиоложка, лекарка, и остава колата при мене в началото на декември. Колата беше ударена отдясно, калник, две врати, колонка смених и панел. И на 24-5 декември, точно на Коледа, след Коледа и се обаждаме, аз вземеш колата, тя идва, обаче като запалих колата и почна да прекъсва. И взема си колата, обаче беше с един батка такъв, който и той не разбираше. И чека светна. И викам, върви на сервис, колата ти нищо не съм правил. Оне вика, ти си свалял акумулатора. Викам, естествено, че откачих акумулатора, не съм го свалял, защото сменях инсталации, заварявах. Сменях колонка, врати. Не, ти нещо си правил по колата. И отидаха на един сервис, 40 лева взеха за диагноза. И той вика нещо в електрическата система. Викам, няма стане, звъннах на един приятел, който има сервис. Отидох там, свалиха свещ, едната свещ се е изчупила.
от предната част. И той е опитал, сменяла ли си свещите, тя вика не никога. 4 години беше карала колата, 60 000 км беше минала, не беше сменяла свещ. И свещата при мен се е счупила, разбираш. Смени свещите, колата няма проблем. Затова някой път не е примерно аз съм виновен или някой път ти, просто колата от стоене се чупи, нещо става. Абе, бате, ето същия, имаме случай, даже колата е оттам отзад, S4-ка една, е за човека е дошъл за ванус. Притраква му веригата сутрин. И аз му казах, че цената, която я намирам аз е малко по-скъпа от това, където ги намира той. И ако иска той да ги купи и да ми ги донесе. Mm-hmm. Разбираш? Нямам против. И трябваше да я местиме тази кола преди седмица, две или даже не знам този човек какво направи с тия ванус и още не се е обадил. И трябваше да я местиме, тръгвам да я палим. И страка колата и угасна. Върти като на безкомпресия от едната страна, разбираш. И явно толкова е било тракането. Та, тук се е случило вече и Саша като я свали, не? Вместо да сме... на човек? Е, казах му, да, викам, бате, така и така, ама тя те изтракваше сутрин, ама спираш. Е, викам, вече няма да изтракваш, защото няма да запали. И ще видиме сам, най-вероятно или да е прескочил някой зъб, да е прескочила някой зъб и да те е ударила някой клапанче и така. Ужас. Еми, случват се. Ние така и така ще сваляме мотора по принцип, ама сега трябва да видим и някой от главите да се сваля. Mm-hmm. Ама няма как да ги, ти работи няма как ги знаеш. Няма, то не си застрахован. Та кола е, то не е смисъл купче на желязо, което всяка един момент е, се износва и може всеки един момент да се счупи. Абе, ти знаеш в Англия, когато бях при той мой приятел Пети от G&D Motors и още от началото и сменяваме на един Golf 5, 1.4 ли беше, какво беше, съединител ли беше? Той да коментира, ако гледа после, съединител май сменявахме, нещо такова, те пичовете сменявах, аз там покрай тех, разбираш това, ма. И вика, дай пали да такова, пали да... Да изкара, да. Да пробе, включва ли, как трябва да въртим на старт или нещо, реши, трак и си край. Човекът дошъл за съединител. Прескочи му веригата, прескочи зъб на веригата ли. И? Петю поръча верига, всичко, сменихме му веригата, направихме му веригата на човека и... Казахте ли му? И той му казал, но пари му не искал за тази работа. Ей, много кофти. Те ми тегава, защото няма как да обясниш на някой, бата това стана тука сега, той не е имал толкова. При мен идва един мой приятел за рециклиране на фар на C-класа, отгоре двата габарита, две кружки и някой път фасонка се чупи и почва да пуши целия фар отвътре. Идва при мен C-класа, 2009 мисля, че година беше. Паля колата, завивам пълен ляв, за да мога да отвия бронята, само да разкача фара. Всичко точно рециклирам го, слагам го, пъхам ключа, обаче не прави зззз, нали знаеш? 700 ляв. И човека вика, не ме интересува, при тебе се чу. Викам, добре, аз не съм виновен. Сигурно агресивно си го вкарал. А викам, не съм виновен аз. Това нещо на мен се болна част. Та винаги има ризо. И път на помощ, защото беше волана до край на вид, с едни колелца отдолу, докато я качат от при мене. 700 лева се платих аз. Викам, поне да чисти сметки, добри приятели. Айде. И така, живот и здраве, да намери бе по-голем сервис. Да може да дойда там да снимам. Та да мога да си продължа проекта с единицата с голфа, що всичките единицата, кажи кога да я правим така. То ти нямаш време, аз като гледам, аз човек го питах, докато не беше камерата, как разтоварва. Па не може да разтовари вече. Ама не знам, то ти ще луднеш по някое време, човек. На тебе не ти остава време за живот. Абе оставаше ми, намирах си аз време, ама то не е и само там проблема, разбираш. Трябва да се умееш да съчетаваш двете неща и едното, като ти не върви, то ти отдава отражение на другото. Естествено, Шонди Макефи, неделя сервиза не работи. Ами да, той може би най-добре прави, ама все пак сега той Шонди от колко време е в този бранш и имам по-голям капацитет и хора и това и може да си позволи, нали? Докато ние сълта и неделя също може да си позволим, обаче не може да свършим тази работа, която сме обещали, видиш? Mm-hmm. И ще взимаме по-малко или ще даваме по-дълги срокове, който всеки сам да си преценява дали ще си прави колата или не, разбираш ли? Отказваш ли? Имаш ли много работа? Ами отказваме, да, по принцип. На много хора сме отказали дискове, ръкладки, такива работи, окачване не правиме. А те са сладка работа? Ами всички си мислят, че е сладка работа, ама не е сладка работа, така? Защото като дойде някоя кола за такива работи, нещо ми тропа, ти сменяваш, но то продължава да тропа, разбираш. И то си тропа. Някой идва да пита. Да. Сега ще видим клиента като дойде. Добър ден! Опа, бутна камерата. Записваме такова предаване, няма нищо да заповеди. Само искам да погледам. Да чуваме. Опа. Това е също това. А на това какво му правиме? Сме едва някакъв семеринг и не знам друго, какво друго. И гарнитура ли? Да, на това го горе.
Ама и много маслено тук. Не беше толкова, аз мисля, че тук от горната гарнитура, тук някъде се текоше. А сега от тук отдолу. Тук отдолу? Тя тук отдолу не е откъде. Те всичко тогава си сме, да? Да, къде че вие, ама тях, защото тук няма как да има толкова много разход на масло. В принцип, то тече, ще го видим. Не, го тече, не го гори. Ага. Добре, де ще я докараш да дигнем да видим откъде точно. Защото тук не виждам откъде има, тук масло, откъде мога да има. А капе ли като я паркираш? Там къде я паркирам, то се на различни места. Ага. И не мога да фанем край, ама не е слагасен, като не е. Защото от гарнитурата отгоре не е. Нека е тук отдолу е. Тогава знам, че сме едва долу ниско някакъв семерин, който беше там направил. Да, е тук. Беше направил някъде проблем, викаш, те затова сваляхме цялото такова. Да бе, тук, значи тук е сух са. Тук няма ядове. От тази страна е сух. Обаче оттам освен да докараш, да видим кога да докараш там. Освен да се обади, като ми се освободи подемника. Е, те си напукани маркуч, тоя маркуч сваляме го направо тия скоби, виж. Mm-hmm. А тук се взи вода от него малко. Да, това ти казвам, даже виж локвичка пре. Тук има някакъв клапан, може би от него има някакъв опръстен, сигурно, защото друго не виждам. И какво мога да. Ама този да, колко си доливал? Може би да ти кажем повече от 2 литра. Ти за да изтекло 2 литра, знаеш колко масло трябва да капе от тази класа? Трябва да капе много по принцип. Еми е, сега като се приберем, няма да я мърдам 4 дена. Ще оставим. Като се прибереш, картон, сложи един картон. Картон, да. Ще сложим и те така. Но то се вижда вече, вижда се от джадел маслено. Като отворих това... Добре, хубаво, докарай я там на 20. Това ми светка на Петрохан, като карам и много ми свети. Чакай, това е жълта такова. Викаме, пахо майката, айде доли. Сутринта измерих, беше, преди да запалим, беше тук на долната граница. Още не съм слагал на долната граница. Ама това за да тече толкова, за да арчи толкова много, колко трябва да тече това? Става. Да. Добре, да, ние това ще го спрем оттам да тече и ще го измияме, обаче ако пак продължи разхода, защото не вярвам от капане да е толкова много. Ако го горим, ще пуши колата. Абе зависи, да. Нали? Отзаде не имам пушене, не имам такова. Зависи колко е. Ама за... Катализатор има ли си? Има. Няма да пуши баш. Като има катализатор. Хубаво, докарай към 20. Аз ще се чуваме, пак ще се обади. Да, обади се. Телефон, защото го имам. Защото от тази страна сега е сухо тук. От тази страна няма. Капки теч не виждам. Ама най-добре е да дигнем горе на подемника и ще видим какво става и така. Няма ядове. Ева да запишем на там на 20 или кога беше. Значи това разход на масло няма как да... 2 литра, той не знае точно колко е сипал. Да, но нали се сещаш, че за да изчезне толкова масло, трябва да има локви под тази кола. Ти той е бах 2 литра масло, ти знаеш колко около ще стане. Така, няма проблем. От тази страна е тече от към ангренажа. Той беше потекал яко семеринката от тази страна от към ангренажа. А от другата страна от кого може да тече? А това е горе там до главата, там няма нищо. Сега, аз да видим дали мога да я намеря тази кола. Имаш ли система за всяка една кола на колко метра вкарал? Регистрационен номер, как беше? Е, сега имаш едно момиче човек сега, да ти описва, да ти снима километража, да ти слага на седалките има, ето на елонче. Имаше, нали ти казвам, че имаше човек, който си вършеше така перфектно с работа, ама така се стекли обстоятелствата, вече ще не работи с нас. И, да бе са, това съединение, това ангренаж не му сме вали на тази кола. Ето, кай, какво каза клиента, че е минал колко километра от как е взел колата? Не знам. Ако 2000 км ли каза, нещо такова? За 2000 км 2 литра май каза, нали? Каза, че толкова е минал 2000 км, нали така? Ето аз сега съм снимал, че да видим къде са галерията, пуста галерия, така. Колата в момента е на 299 000 км, нали така? Имаш ли снимка как е дошла? Колата при нас е била на 291 066 км. Ага. Значи той се е минал почти... Чекам. Да, ето го. 291 000. Той е минал 8 000 км. Да. От 2 до 8 са по 4, ама няма значение. Да. И сме сменяли ремък пистов, новоклинов пистов това. Комплект зъбен ремък с водна помпа, семеринг маслена помпа, семеринг коляновал, филтър маслен труд и антифриз това. Това ти всичко ти си го правиш в тази програма. Да. И се е било случило на 23.09.2022 година. Да. Значи тази кола е по принцип вече... От септември. Почти за смяна на масло е тази кола. Ага. Та няма проблем, ще видим тече, нали? Става просто от тази страна, която е работено по колата, от към ангренажа, теч няма. Да. Няма проблем, да съм го върнал човек, ще видим, ама ето да видите първото нещо, което е километрите. И за, да. Какво, и за какво винаги трябва да се пише? Защото нали се сеща, че ето колата е била при нас на... Да.
Това и затова е хубаво да си концентрира, нали? Е сега, примерно, ако не бехме го написали това с датата и с часа с всичко, нали се сещаш, че аз няма как да кажем какво се е случило, защото ти не мога помниш всека една кола, бате. Да, точно. Аз даже тази кола не я и помня. Така. Реално. Ми, тя септември месец е била. Правена септември месец. Минали 6 месеца са минали. Януари, февруари, март. Ага, 6 месеца. Да. И тя е за смяна на масло почти още. 2000 км трябва да го смени. Mm-hmm. Ама става проще. А какво масло помниш и какво си сложи? А масло ние славяме само моту 5.40. Да. На тази, май е 5.40. А не е ли вече за 10 на 40 на толкова километра? Па не би трябвало, значи всичко си е наред на колата, трябва да си е с 5.40 да си е окей. Mm-hmm. Та, това между другото не е нагласено с този човек. Не бе, как да е нагласено, то виж как стана всичко, даже удари камерата, смисъл ако беше нагласено, чакваме да особим микрофон и да удари камерата. Ето, ето за какво, тук пак се стигаме до момента, че трябва да има всичко написано. Не само за твое успокоение, а и за мое, разбираш? Да. Защото винаги се случва нещо. Та, няма проблем е. Ще му видиме. Да. Теча откъде има, от другата страна ли, от та. И те така. Добре. Еми, мисля да приключваме това видео за днес. Да. Те дни пак може да дойде на гости при тези дни. Искам да те хвана малко нервен, да работиш малко. Па няма проблем, тия дни може. Да се хванеш малко в работа, да снимам как работиш, как се базикате, как слушате музика, как ядеш кюфтета и такива неща. Ама ти не виж, че вътре си, така, друга музика не се слуша, да. Вътре този Данчо там ми е направил някаква забрана, сигурно не знам какво. За фолк музика. Не знам, няма фолк музика. Абе, бачка се, значи не. Когато приемаш по-отговорни неща, трябва и малко по-отговорно да се бачка, защото не става с. Ние си имаме майтапи и базици, такива ги има са, на всеки да. Ги има. Ама малко по-леко. Да, пожелавам ти да се намериш работник за тук, момчета те слушат, да ти работят, да няма гафове, да няма коли за рекламация. Най-вече ти пожелавам личен план как си. Па, бе, бил съм и по-добре, но се оправим, да ти кажа честно, да. Искам да ти пожелая най-много спокойствие, човек, и здраве, ами... защото това са най-важните неща. Като си спокоен, нещата ти се получават. Така е, бата, ама ти като цял живот си свикнал да бъдеш под напрежение и кога си спокоен си мислиш, че си умрел или че нещо не е наред, разбираш ли, свикша бал майката. И в края на краищата ти кажем честно, че трябва да обръщаме внимание повече на себе си, а не на другите, защото никой няма да ти каже, евала, бате, ти беше супер страхотен. Направим колата за баден. И за коли, и за всичко, и в личен план, и във всичко. В един момент някой до ония ден си бил супер, бил си добър това, а на другия ден ще ти се рев устата му бърз сигурен. Да. Така че така сме устроени хората, не знам що е така. И аз съм ги правил тия грешки, предполагам и ти. Mm-hmm. Та, така е, важно то е да бутаме напред, защото този часовни виж, че върви напред. Да, да, да. Назад няма да се върне никога. И затова мога да се видим и от по-голем гараж. Да, но, пожелавам ти. Твой епизод и на Ангел Кошмаря са най-много гледаните в подкаста в гаража. Твой епизод беше първия, който беше избухнал така жестоко и не спира още да го гледат хората и те искат за втори епизод. Колко време ти трябва още да дойдеш пак при мене и ти предлагам другия път като дойдеш, защото аз съм сигурен, че ще дойдеш при мен на гости за втори път, да си записваш сега истории на един лист и като дойдеш да извадим листа и да кажеш всяка една история и ситуация, защото когато са записани нещата, ги помниш, няма да е такъв хаотичен разговор, ще бъде само концентрация. По принцип да, ама най-хубавото е да направим така, защото ти и аз си говорим, ти ми задаваш въпроси, какви такива, най-хубаво да направим така, всичките да отворят една тема или там или на имейл или на какво, да си направят въпроси, не кой е по-добро, 1.9 или това, но кой какво го интересува, за да няма, после на то отговорих, на то отговорих, ама вие говорите едно и също, разве? Да, да. Ама не, аз съм доволен от подкаст, но искам истории от сервиза, примерно. Ето този човек те обвинява тебе, примерно, че му тече масло от тебе. Той не директно, но... Да, но намеква така лекичко, че да, не е карал много, 2 литра масло. Той дори не знае колко точно е сипал. Е, ти виде сам без мене, записал си, после сме видели кога е правена колата, какво е правена и така. Оп, е си класа. Виждаме този клиент и тръгваме. Този да го снимаме или не? Не знам за какво идва. Добре, оставяме камерата. Благодаря ти, че ме приема в твоя гараж. Бъди жив и здрав още един път. Мерси за кафенцето. С вашите се видим другия път. Айде!